Здравейте, скъпи съученици! Вие сте със специалния репортаж на Делта Т от Деня на таланта на английската гимназия. Днес, освен цялостен видеозапис от представлението, ще ви покажем интервюта с участниците зад сцената, както и оценката на публиката и на организаторите. Входа на концертна зала, минути преди началото на представлението. Здравей, как се казваш? Здравей, аз съм Анелия от 8 клас. Какво очакваш да видиш днес? Очаквам да видя много добри таланти. Всъщност от моя клас също участват хора и се надявам да ми бъде много интересно. А че ще вземеш ли участие? Не, тази година реших да не взимам участие, но се надявам другата година да мога. Надяваме се да те видим на сцената. Надяваме се да оправдаем очакванията, че днес мерси. Както виждате, зрителите вече се събират, учителите все още пият кафе, а ние се отправяме зад кулисите, за да поговорим с участниците. При нас е госпожа Дилгерова. Здравейте, какво очаквате да видите днес? Както винаги най-доброто от вас. Надяваме се. Има какво да покажете. Надяваме се да оправдаем очакванията ви. Какви са впечатленията ви от изминалите години, дните на талантите? Много ми е приятно да ви гледам и откривам качества у вас, които не съм подозирала, че ги притежавате. В част едни неща се показвате, тук други. Както виждате, последните репетиции на участниците са започнали, но преди да отделим внимание на самите участници, трябва да поговорим и с водещите. С нас вече са водещите на Деня на таланта. Може ли да се представите? Тази година всички сме от 12 В клас. Аз съм Георги. Аз съм Виктор. Пламена и Ани. Какво да очакваме днес? Ще има ли изненади? Изненади ще има, естествено, като тази година изпълненията са много разнообразни и на никого няма да му бъде скучно. Дори да имаме обичайните заподозрени, все пак са подготвили нещо ново и силно се надявам да ви е интересно. Аз силно се надявам озвучението да е добро. Шоуто ще бъде страхотно, така че гледайте. Вие сте 12 клас, това е последния ви ден на таланта. Как се чувствате? До сега съм бил на един ден на таланта, който много ми хареса. Така, лично на мен най-много ми харесват акустичните изпълнения и така, за мен те ще бъдат най-интересната част от предаването. Мисля, че се поставя една много хубава традиция 12-класници да са водещи на Деня на таланта и по някакъв начин да бъдат запомнени. Аз участвам за втора година, но искам да кажа, че съм все така нервен. The show is about to start. Everybody line up. The show is about to start. Places. The show is about to... Вече зрителите заемат местата си и остават броени минути до започването на шоуто. Faces. Beautiful. Уважаеми учители и ученици на езикова гимназия Пловдив. Уважаеми гости! За поредна година ще ви представим едно незабравимо шоу с талантите на гимназията и не само. Честта да открият концерта отново се пада на нашите гости от хора за автентичен и обработен фолклор на Сол Любен Каравелов. Диригент Марина Найденова. Аплодисменти! Продължаваме с още едно професионално изпълнение на джаз балет Милениум с хореограф Светомира Крумова и участието на Нина от 10 клас. Ще се представите ли кой се казвате и от кой клас сте? Нина Симеонова Йончева от 10 клас. Аз съм Глория Георгиева и съм от математическата гимназия 11 клас. Как се чувствате? Притеснени ли сте? Малко, търпимо обаче. Нормално нервни сме. Какво ще видим днес?
Ориенталски танц, както си вижда. Да. Доста атрактивни костюми. А сега на всеки кръгъл час време за класика. Чакай малко, това не го ли казват по радиото? Естествено, но днес тук сме отделили минути за класика. Представяме ви Снежина Василева с валс от Шопен и Елена Роглева с ритмични движения от Панчо Владигеров. Ето ги третите участници от програмата. Представете се. Аз съм Елена Роглева, От кой клас е, Елена? 11-я клас съм. Аз съм Снежина Василева от 9-ти за клас. Как беше на сцената? Мисля, че добре се получи представянето ни. И аз така. Притеснявахте ли се? Да, винаги се притесняваме преди да излезем. И аз мисля, че сценичната треска е нещо нормално, така че и аз се притеснявах. За първи път ли участвате в Деня на таланта? Да, за първи път. Също. Добре.